Вече 7 години Националната асоциация на зърнопроизводителите успешно изпълнява мисията си, защитавайки икономическите интереси на своите членове, обединени от идеята за модерно и конкурентно способно българско земеделие. За трета поредна година организацията ще проведе в Пловдив своя национален семинар, който се наложи като най-успешния модел на работещ форум в земеделския сектор у нас. Семинара се оказа една много сполучлива форма на работа. На него на първо ни получаваме информация от първа ръка от всички големи фирми, които работят за земеделието, и то за световното земеделие. Там получаваме информация за технологиите, за новите постижения на науката в областта на земеделието. Чуваме много нови неща, а можем и да споделим личния си опит и да намерим решение на много въпроси, на които сме се затруднявали или сме имали проблеми. А проблемите в нашето земеделие не са никак малко, сподели още Иван Карайванов. Сбъркан закон за възстановяване на земеделските земи, надробени, пръснати и некомасирани парцели, тежък пазар на обработваемата земя. В регионален план господин Карайванов визира умишленото разрушаване на поливните системи в Русенска област. За да произведеш царевица, първото условие е да имаш условия за поливане. Не можем да разчитаме на природа. Тая природа ние молим и я търсим и се молим като грешни, за да вали дъжд. Няма резултати при такова земеделие. Всички тези проблеми, според Иван Карайванов, пречат на българския фермер да е конкурентен на европейските си колеги. По традиция, всяко следващо правителство приема много добри им пожелателни задачи, си поставя много добри им цели, но по една или друга причина, по време на управлението, те се размиват, не се постига това, което трябва да се извърши. Има желание това новото правителство да постигнат някои от целите, които са на добрите земеделски практики, но това, което ни поставя като задача обща селскостопанска политика и задачи, които стоят от 14-20 година. Но това са пожелателни неща. Не искам да говоря за субсидиите, не искам да говоря за националните доплащания. Търсят се форми и начини, колкото се може по-късно да се дадат, национално доплащане да няма. Затова обединителната роля на Националната асоциация и съдействието й при търсене на решение на общите проблеми е от съществено значение за работещите в сектора. Земеделието е един непрекъсваем процес. Някой казва, зимата няма работа, или пролетта е по-малко, или пък след жетва си почиваме. Не, в земеделието целогодишно има работа. Когато работи един човек или група от хора или съюз, те общуват помежду си. В това общуване се налага наистина да ползват и информация, и защита, и разбира се най-много да чувстват до себе си, до рамото си хора, които могат действително да им бъдат в полза. С опита си, с знанието си, с авторитета, който имат в това общество. Откакто съществува организацията, имам предвид Националната асоциация на зърнопроизводителите, ние никога не сме си получили субсидиите без да излезем на протести. Нито една от годините. Не че протеста нас сплотява. Не че най-трудният момент ни кара да бъдем заедно през цялата година. Но обединяване работа, общия интерес, бизнеса. И това, че не политизираме нашата дейност. Имаме една единствено икономическа браншова цел, може би в това ни е силата, да работим в родното земеделие, да имаме добри резултати, да се радваме на едно добро отношение от обществото, да имаме едно силно присъствие социално, където работим, да помагаме на местните хора, на училищата, детските градини, читалищата, на възрастните хора, на домовете, на спорта, където се развиват. Мисля, че това е приоритет на всеки един от нас –